честита победа, честита и награда. Все пак отстрани изглеждаше, че накрая имаше голямо напрежение, така ли бе и в полето? Да, благодаря. Изключително важна победа за нас. Мисля, че втория гейм при резултат 3 точки за нас направихме някои грешки, които ги правим доста често и върнахме отбора на Черно море в ритъм, в игра и те го показаха в третия гейм, който го взеха. Важното е, че четвъртия гейм се обяхме да се съберем и да вземем така важния гейм и победа за нас. Защото тук две седмици след мача с Монтана, с мача с Локо, имахме и здравословни проблеми, беше ни тежко. Тежко преживяхме загубата от Монтана тук вкъщи и при положение, че там два гейма играхме много слабо, после успяхме да се върнем в матча и даже споделих на момчетата, че след като сме направили 20 блока за един матч, причината е изцяло моя за загубата срещу Монтана. После срещу Локомотив изиграхме един прекрасен първи гейм. Втория гейм ворихме до средата на гейма и там някъде загубихме концентрация и те успяха да напречупят. Като че ли и днес се получи един такъв момент, в който загубихте концентрация? Да, вече в доста от мачовете показваме едно добро ниво, но показваме един спад на моменти, в който ни влияе доста лошо, разконцентрирана и после доста трудно се връщаме и в мача, и в гейма. Радвостото е, че днеска след този спад, третия гейм, успяхме да се съберем с някои смени на треньора, който направи решаващи в четвъртия гейм. Успяхме да го спечелим. Също така травма имаше Миро Градинаров преди мача. Ники Иванов има болки в коляното, не тренира, даже не игра мача с Лок Повдив. Искам да ги поздравя, защото те стиснаха зъби и дадаха всичко от себе си, въпреки че не водиха пълноценен тренировъчен процес и не се чувстваха в кондиция нормална, за да бъдат готови за игра. Сега можете ли да поемете глътка въздух след тази победа, защото двете домакински загуби със сигурност носиха някакво напрежение? Вижте, да, аз съм вече трета година тук и сякаш домакинските мачове играем с едно притеснение, може би защото публиката задължава и тя заслужава победа всеки матч, не през два или през три кръга и може би оттам има едно леко притеснение, но се надявам, че с победите и ще почнат и тук да играем една идея по-освободена, отколкото навънка.